Здравейте, приятели! Преди малко дойде клиент, който си е закупил чисто нов телефон. От интернет телефон е дошъл запечатан в кутия, както си трябва. Показва максимален капацитет на батерията 100%, но оплакванията на клиента са, че много малко време му кара батерията и много бързо пада. Закачаме го съответно за диагностиката и да видим какво се случва. Така, а именно, телефонът е зареждан 1421 пъти, батерията въобще не е на 100%, а на 88% и е произведена 2019 година. Доставчика по някакъв начин е нулирал телефона, така, запечатал го е в кутия като чисто нов и го е продал за абсолютно чисто нов. А телефона въобще не е чисто нов, зареждана е батерията 1421 пъти и самия и ампераж е намалял с около 300 мА. Така че, приятели, внимайте откъде какво си купувате. Има много некоректни търговци. Така, клиента сега ще получи чисто нова оригинална батерия и как да кажа, просто внимавайте с това откъде какво си купувате. Сега ще получи чисто нова батерия и с гаранция, така че не знам какво да кажа, приятели. Ако имате проблем с батериите, заповядайте. Ако ще си купувате някакви телефони, заповядайте. Може да ги проверим преди това, защото след като ги закупите, вече е късно. Хубав ден, приятели, бъдете здрави. Чао!